Господи, Боже наш, благи и небесен баща, който си ни подарил живот и здраве, за да ти се радваме. Молим ти се, изпроводи ни духа си да ни пази и закрили от всяко зло и лукаво помишление. Научи ни да правим Твоята воля, да осветяваме Твоето име и да Те славословим винаги. Осветявай духа ни, просвещавай сърцето и ума ни, да пазим Твоите заповеди и повеления. Вдъхвай в нас присъствието си, чистите си мисли ни опътвай да Ти служим с радост. Живота си, който посвещаваме на Тебе за доброто на нашите братя и ближни, Ти благославяй. Помагай ни съдействай да растем във всяко познание и мъдрост, да се учим от Твоето Слово и да пребъдваме в Твоята истина. Ръководи ни във всичко, което мислим и вършим за Твоето име, да е за успеха на Царството Ти на земята. Храни душите ни с небесния си хляб, укрепвай ни със силата си, за да успяваме в живота си. Като ни даваш всички Твои благословения, приложи и любовта си, да ни е вечен закон, защото на Тебе принадлежи царството, силата и славата за винаги. Амин. Гълъбчета малки. Гълъбчета. Това са лекции и не се яде.